Здравейте хора, аз съм Gamer 2.3 и днеска ще снимаме на Fortnite най-новия сезон. Не съм снимал от много време и затова мисля, че ще е приятно да кача много нов клип. Видях колко ми харесваха видеята на Among Us, но вече не мога да снимам на Among Us. Не можах да снимам на Fortnite, сега пък на Among Us. И ако гледате това видео на Коледа, честита Коледа! Остава малко време до Коледа, защото аз не го снимам точно на Коледа, но ако някой го гледа на Коледа, честито! И мисля, че ще е хубаво да започва играта, да, докато ви говоря. Каналите ни се свързват с котето и с мен, затова може да очаквате много видеа и един спойлер. Се снимаме лицата с котето след тази година. Вече като е 2024, може да ви кажа кога, но това ще си е лик. Просто един малък лик, не знаем дали сте стане, не знам дали котето ще поиска. Ако котето иска, ще е идеално. Но обаче, ако не иска хора, сори. Това е просто един лик, не се знае. Ликовете не винаги са истина. Може да се каже, че никога не са истина. Но ми вярвайте. Котето бе се го искал още да снимаме заедно много отдавна, като още не исках канал. Но сега поисках и тя иска се. И хора, нека да почваме играта, нямам търпение просто. Но просто трябва да се тръгне. Тъй не, още съм го измислил. Веднага почвам сезона и реших да снимам, защото стоне. Днеска мисля да пробваме една-две игри, няма да е Victory Royale, днеска няма да се в челенджи. Так нищо съм мислил. И хора, скоро с тези слушалки се може да чувате играта. Да. Но това място също се заговори. Да. Няма да скача в тази къста. Един от миналите пъти в коя и тук котето бе си играла, бе си ми каза, скача в тази къста. Да, тя бе си играла, не си играла на Fortnite, защото така, тя не иска. Тя се мисли за по-слаба от мене и затова не иска да си играла на Fortnite. За мен си е котка. Какво да ви каза, тя е котето геймър. Опа! Здрасти, човече! Цял, човече! Мотото на каналът ми още не е измислено. Аз ще бъда геймър с мото. Да си полафим геймърцета. О, това е яко. И да тръгваме да се бием. Имам пак клингари. Сериозно. Колко хора скачат тука? Това е с подарък. Опа, два клингара. И Демид случайно. Не мога да изпълня тия глупости. Fortnite, сериозно. Какво е това нещо клингър? Измислете някакво по-яко оръжие. Така, удар тука. Не знам откъде го идва. Взем помпата, че се знае какво е там. Удрям тука. Така, тука. Хайде, откъде ще ступи стената. Така, тука ли си? Той се честита, бе! Така, той е много зле. Искам топът да завърша с Victory Royale, но не мисля, че е възможно, поне за мене. Хора, обещавам ви, ще трябва да стане възможно я. Нещо за Battle Pass имам, което не е зле да се провери. Аз винаги отключвам Battle Pass, но никога не го завършвам. Колко жалко. Това банер не ме кефи. Взимам го, не ме кефи. Епик да ми мислят нещо по-оригинално. И пак тръгваме да се бием с хората. Тук има някакви други гейм модове, може някой път да играем в едно. Не срещу голям ютубър, но не мисля, че дори се не бия хората срещу които се бият. Защото аз съм просто геймър, това ми е името. Мислите си, че съм OP на модове. Лего геймбот? Добре, се види някой ден. Искате ли Лего видео някой ден? Може да напишете в коментарите, ако не искате, окей. Никога не съм виждал да ви кефи с остава поредица. Напишете в коментарите да ви кефи. Така. Бум. То камък трябва да е лайк бутона. Трябва да се прасне.
И ако направим 170 лайка, може да направим второ видео, където ще има целица. Ако не, няма да има целица. Какво да ви казва? Значи не мисля, че искате целица. Защото дали ви кефът видеята ми? Това е това да си. Аз съм просто един геймър. Който иска лайк. А който иска, естествено, хората да ви гледат видеята. И да са щастливи, разбира се. И нека да тръгваш. Достатъчно чувствам достатъчно. Така. И да скачаме. Ето тука. Маркера не е там, който искам да скачам. Аз просто го слагам. Да е близко до моето място. И... И тук мога да плувам. И... ще бъде яко. Така, падаме. Така, ако искате следващия целен, ще мога да си взимам оръжие само от ботовете в играта. Защото тук що видях боти, знам къде има ботове. Ха-ха. Малко цитове тук се използват, да се гледа къде има ботове. Какъв си ти, бе? Той избега. Той е паднал и не знае как се играе. Благодаря, приятел! Просто си паднал и не знаеш какво се прави тук. О, граплера! О, яко. Хайде, взимам новия граплер. Хук. Аз ще съм Джон Уик. Така. Така, изпивам тоя джус. Джус пус. Така. Пиум. О. И... Стицай! Скачай! Какво? Хайде! То го избутах от къстата. 17 кръв още съм му набил. Така. Так. Хайде! Опа! Така. 2 кила, нали? Точно това са. И мисля да бягам това място, защото... Така. Аз не знам как се използва новия граплер. Толкова е труден. Но е як. Както канал ми. Може да го потвърдите, ако ви е яко. Да, гледам с геймър, докато пие с какао. Мисля, че това ще бъде яко. Нали? Може да го потвърдите и да го направите. Може да ме направим челендж в скоро време. Така. Тук са 86 човека. По-добре бързо се избиваха. Знаете ли? Някой, има ли някой чум? Не с това, зелено оръжие. По-добре никой да няма. Или лаво. Стита. Така. Епик. И стия грати, са сами. По-добре да взема клингарите, където не могат да използват, отколкото тия нови гранати. Ако са нещо опит тия нови гранати, извиняйте хора, просто аз не мога да използвам тия клингари гранати. Знаеш съм цел човек. Така, там се е строяло. Или просто така ми прилица, защото далеч преди се е строяло. И не се е строяло. Колко е тиха тази игра? 74 човека. Преди точно една минута казах, че са 84. И се оказаха по-малко. Айде напред! И долетиме. И също така да ви припомня да се абонирате за канала с камбанката, заете един лайк и да ви бъде як ви клипа. Ако умра, това е края. Казах 2 пъти, че ще играем. Така че гледайте го до край. Чум, 6 или сръба? 6. 2. Сто някой ден да ми се падне поне един човек. Така. Тук случайно да има човек. Поне стъпки да чувам. Хайде! Мисе! Лети! И... тук е, няма никой. Жалко.
трябва да откриеме някой. Това е последната игра все пак. Ако някой ни убие, да ни убива. Ако някой не иска да ни убива, аз да го убия. Първият човек не ми се брои като кил. Тоест тя един кил, защото просто бе спря на едно място и нищо не прави се. Без АФК. Хайде да човек, някой да има тука. Ще се бъде явно с стратегията на котето. Да си седа цялата игра и така. Значи хора да си дадем някаква къста. Тук няма нищо. Епик трябва да се сигурно да направят малко повече хора. Няма как просто. Няма как. Толкова е скучно. Ето между другото, аз имам Rocket League. Хайде хора, някой да има тук, аз съм с Rocket League. И се бута в стената. Никой няма. Добре хора, вместо Fortnite да ви каза, също вече се това за мен. Също казвам, не чак толкова голям Fortnite. Като бях започнал да играя, бях с хора, пък бяхте засякъде при мен имаше хора. И тогава за малко тя ми каза нещо. Да. Някакъв почва да ме стреля. И хора, ще бъде яко, когато си показвам лицата. За имената не се знае кога ще ви го казваме, сигурно никога. Но за лицата ще знаете след година. Там да се стреляха. Помощ да се стреляме. Атака. Това са за тази кола, за джипът. Или за самия джип. Някой тук, човек. Трябва да те прегази, момко. Хайде. Не бягай. Атака. Айде. Ус. Победа. Убих някой. Така, тук. О, снайпер. Или? Така. Клигърът за помп. И взимам ето той. И тръгвам. Джип там виждам. Показвам, че има джипи, но се не знам какво има там. И хора, преди да се свършил клипчето, защото имаме още 2 минутки до края, може да се абонирате за канала. И той се го бутаме. Хайде. Не. То пари. Какво да се прави? Хайде. Ус. Смесник. Ако това е един мой фен, извинявай, но трябва да се играе играта. Сори. Що е? Статиката с дрифт. Какво да е яко? Напред! О, здрасти, приятел. Какво прави сега с Rocket League, като ти? О, нямаме един. Здрасти! Какво правиш? Сигурно нищо. О, колко ви забавно да игра в Fortnite. Това ме спектейтват. Много сте яки, сте ви гледате видеото след малко. Стига сте ме спектейтвали. Още от сега ми гледате клиповете. Браво, хора! Вече явно трябва да се хилна. Защото като си правя метките с остава само с един. Така се по-добре съм се хилнал. Епик, стой да си останиха са старите теста. Ау, колко да към бурята. Нямаме една минута, за която да избягам. Атака! С тита! Аз съм по-бърз с самия стит. С сил граплинг хук. Така. Така напред. И право на там. Тука атака. И досам. Ръцкам всеки. Няма как да ръцкам всеки де. О, тук е лъвцо. Лъвцо, пръвцо. Ела ми тук. Тигре. Тигре хитреца. Не те търса вече. Ехо. Тук
тук искам да ви покажа за новия бос, който не е бил толкова нагоре. Остава бе. Защо се крие толкова нагоре? Страх ли сте от геймърчето? Най-наредно става приякър с тъстът, който не го използва се за едно от Майнкрафт видеята ни. Ако не сте го гледали, вече изтрито, който не иска пак да го вижда. Това се гледа в телефона, докато ходи. Моят герой да е супер разсеян. И хора, ако сте харесали този клип, оставете един лайк. И така хора, мисля това да е от днешния клип. Оставете един лайк, коментар. Абонирайте се за канала с камбанката от мен сам.